Иновациите ни са свързани с прецизността. Това е нашият начин на работа. На Агритехника 2023 представяме технологии, които ни позволяват да подобрим прецизността на разпръскването при торенето. Нашите технологии помагат на фермерите да подхранват качествено културите, като използват по-малко торове и в същото време да получават по-добри добиви. Нека фермерите да продължават да изхранват световното население, което постоянно нараства, като същевременно постигат добри икономически резултати и опазват околната среда. Раух предлага първата торачка за автоматично и автономно свързване към трактора. С електрически задвижвани паркинг-ролки, маневрирането на торачката се превръща в детска игра. Приложението Раух служи като дистанционно управление. Тороразпръскващата машина за големи площи Accent 90.1 е разработена, за да даде възможност на земеделските производители да торят прецизно и ефективно. С обем на бункера от 9400 литра и работна ширина до 50 метра, машината обработва големи площи за възможно най-кратко време. Accent 90.1 има всичко важно на борда с постоянно монтирано разпръскващо устройство Axis. Машината е проектирана да намали въздействието върху околната среда чрез точно полагане на тор, свеждане до минимум на прекомерното торене и загубата на хранителни вещества. Това не само допринася за оптималния растеж на културите, но и за опазването на околната среда. Иновативната система Blockage Detect позволява бързо и ефективно действие за пестене на ресурси и прецизно торене. Системата се активира автоматично по време на целия процес на пръскане. Ефективното и устойчиво използване на торове е от съществено значение за успешното и устойчиво селско стопанство. Прецизното полагане на торове не само спомага за увеличаване на добивите, но и за намаляване на замърсяването на околната среда. GSC Pro осигурява прецизно разпределение на тора по границите на полето. OptiPoint Pro позволява точното позициониране на точките на включване и изключване, като взема предвид няколко влияещи фактора при влизане и излизане от браздата. С гениалното превключване на горната част на страната се извършва променливо регулиране на ефективността на разпръскване в зависимост от вида на тора. Всички иновации на Раух са достъпни до българските стопани благодарение на официалния представител за България фирма Zlatex. Компанията с гордост съобщава за пореден успех на другия водещ бранд в портфолиото си Fendt, който спечели приза за най-устойчив трактор за 2024-та. Fendt E107 V-Vario е първият изцяло електрически специализиран трактор на пазара с мощност над 60 конски сили. Той има капацитет на батерията от 100 кВт-часа, което означава приблизителен пробег от 4 до 7 часа. Екологичен, маневрен, производителен. Това е Fendt. We'll be right back.